Здравейте, скъпи приятели и ценители на сладки удоволствия! Днес искам да ви запозная с една уникално вкусна и различна торта от всички, които сте опитвали до сега. Нарича се Аржентина Карамел. Ако я опитате, мисля, че ще успеете да я приготвяте всеки път, когато искате една по-различна торта. Тя е простичка и много вкусна. Ще започна с приготвянето на блата, както си е традицията във всяка една торта. Понеже ще направя по-голяма, в 24 см форма, ще трябва да направя два блата. Тази основа, която ще направим, е така наречения пандишпан. Тоест пухкаво и еластично тесто, което много добре поема крема, който ще ви покажа с уникалния продукт Dulce de Leche или млечно сладко. Затова се нарича Аржентина Карамел. За да се получи правилния пандишпан, се отделят белтъци от жълтъци. Желателно е, да не кажа задължително, това да става в сухи купи. Защо? Защото първо трябва да разбия добре белтъците на сняг, и то на много твърд сняг. След това същото трябва да направя с жълтъците. Те обаче не се разбиват на сняг. Те се разбиват докато се получи бледо-жълт крем и удвоят обема си. След като отделих вече и последния белтък в сухата купа, това е задължително, иначе колкото и да биете с какъвто и миксер да разполагате, трудно би се получил пухкав сняг. А пухкавия сняг прави така наречената пориозна структура, което ще означава пълна с мехурчета въздух, който въздух поема сиропа и съответно крема, с който ще намажем тортата. Крема ни ще бъде на основата на въпросното млечно сладко, млечен карамел. Буквално преведено Dulce de Leche е сладко от мляко, защото се слага мляко с захар. Вари се. И с времето, като се изпари голяма част от водата, захарта става на карамел и започва да се уплътнява. Това обаче не е достатъчно. Слага се малко сода и ванилия за аромат. И с този крем можете да направите всичко, което се сетите. Започвам да бия на високи обороти. Това е правилният начин да се започне разбиване на белтъци на сняг, защото като включите на максималната степен, трябва много бързо по някакъв начин белтъка да поеме въздух, за да може този въздух постепенно да бъде обгърнат от белтъка и да остане под формата на балончета. Именно тези балончета правят пухкавия блат. Получи се прекрасна пухкава смес. Може и да не падне от купата, това е хубаво. Така вече нямам притеснения за жълтъците. Поръсвам ги с кристална захар и продължавам разбиването, за да се получи така наречения бледо-жълт крем, който става пухкав. Това са двете, като начало, много важни стъпки. Сега ще добавя брашно. Тук при жълтъците. Ще разбъркам за кратко. Първо, ето така с въртеливи движения и след това с миксера, за да го смеся. И ще сложа една лъжичка ванилова захар. Когато разбивате по този начин продуктите, не се налага набухвател. Не се налага да се слага набухвател, като бакпулвер или сода. Сега целта ми е хубаво да смеся жълтъка с брашното. Сега трябва да сложа и белтъците. Аз внимателно сега обърквам цялата смес и ще я прехвърля в тъвичката за печене. А за нея трябва да се намокри хартия за печене, която се слага във формата. След това добре намазвам с масло и поръсвам с малко брашно. И стръсквам излишната част. Не е нужно да се изравнява повърхността, плата започва да се надува и от топлината от само себе си се получава гладка повърхност. Но тя не е толкова важна, защото при всички положения използваме дъното за капак. Този тип блатове се пекат на по-висока температура. Желателно е, ако фурната има конвекция, въртящ въздух да го използвате, защото наистина перфектно изпича блата и остава пухкав. Това означава, че между 190 и 200 градуса температура ще бъде подходяща, за да си изпече блата между 15 и 18 минутки. Максимум 20. Когато стане готов, го изваждате. И той изглежда ето по този начин. И втория блат е готов. Оставим го да изстине. Правенето на торта си е една дневна смяна. Трябва да изпечеш блатове, да ги оставиш да изстинат. След това сироп обръщаш внимателно, изваждаш, отлепваш. Ето,
Затова казвам, че хартията си е важна, защото колкото и да не залепваща, винаги част от материала може да остане. Но така или иначе, крема е точно за тази цел. Да се покрие тортата и да се декорира. След като имаме два блата, трябва да ги сиропираме. За целта правя сироп с вода и захар и с него обилно напоявам блатовете, за да бъде сочна тортата. Ето така, сега слагам захарта. Аз съм направил вече крем, тъй като иска повечко биене. И ще ви покажа една малка част от това, което се слага. Сметана, крема сирене и въпросното дулсе де лече или сладко от мляко, млечен карамел. Така го продават. Има го и в популярните руски магазини, тъй като и там този продукт е много обичан. Аз бях много изненадан, когато открих в една възрастна жена рецептата за млечно сладко и това се случи в Копривщица. Като сложите всички тези съставки, ги разбивате добре с миксера. И така този вълшебен крем е прекрасен. Чудо! Можете да го поднесете веднага с бишкоти, но с торта да става нещо съвсем различно. Аз вече съм охладил крема, за да ми е по-лесно да го нанеса. Сложил съм го в пликче, защото така най-лесно се разпределя. Режете основата, шприцовате върху едната платка и с шпатулата нанасяте. Обаче още е рано за това действие, защото сега остава с гъстия горещ сироп да сиропирам нашите блатове и да започна да нанасям от крема. Точно за това този блат е направен по този начин, за да поеме много сироп и да бъде сочна тортата, да не е суха. И нанасям от крема. Сега прехвърлям и тази основа и отново напоявам с сироп. Слагате крем и продължавате да нанасяте както по краищата, така и по повърхността. Сега, тортите се декорират финално, след като отлежат няколко часа в хладилник. Може би една вечер е по-добре, не може би, ми съм сигурен. Обаче, моята идея е да поръся щедро с шоколад, натурален, за да има контраст между горчивото, което има в натуралния шоколад или кувертюр и сладката млечна карамелена благинка. Много са начините. Безспорно, в сладкарското изкуство граници няма в фантазиите и в възможностите за декорации. И нашата торта не е готова. Само така изглежда, защото трябва да отлежи хубаво, за да може да се довърши с ледено студен шоколад, както се казва, да се панира. Това е. Друго няма какво да допълня. Торта Аржентина Карамел вече е готова и е факт. Остава да видите рецептата за блатовете и за вкусния крем. От мен всичко хубаво, до следващия път. Сладък и успешен ден! А продуктите за рецептата са: за блата трябват 6 яйца, 6 супени лъжици захар, 6 супени лъжици брашно, 1 чайна лъжичка ванилова захар. За крем 250 грама дулсе де лече, 200 мл сметана, 400 грама крема сирене. За сироп 150 мл вода, 80 грама захар. И предвидете 100 грама шоколад за поръсване.